System on its 20 production.
Yeah.
出したらかわチェレンジェレオ、ロングロレロメンサー、マラディレバカレロメンサー、チェレンジェレオ、ロングロレロメンサー。
Една сивеста
cigarka kupila si novi čeki i otišla na korodo. O, Raško, Raško, barvane ja Raško, barvane ja Raško, Raško, bahale ja Raško. O, Raško, Raško, barvane ja Raško, barvane ja Raško, Raško, mera ki ja Raško. Stari bari brueše, rojno vino piješe, stari bari brueše. Боже свиня, забрази гана, кралица та. И ще я виви, ще я ви гледай, де я па краница. Отдавате добитите, като симка на горица. Тази вечер, мила моя, всичко ти еше сица. И мъжете, и жените, ти завиждате и граница. Точно сега, дай мила, дай мила, дай добрата, дай пошо да гармиве до сутрита. Забрази гана, краница. И ще я беби, ще я бе гледай, де я тва краница. От кавата до бедите, като синка на корица. Тази вечер, мила моя, си ще ти е шестица. Мъжете и жените, ти завиждате и краница. Shut up!
Thank you.
se esquina gata e graia fixe se te doce trinta vai todo doce trinta tá aí na vida qualco te viva se verte se malco atacada e malco na diaço não se vexe o maranhão mas se esquina gata e graia fixe se te doce trinta Отпусти се, отпусти се малко, а на здраве и да ми е сладко. Отпусти се, отпусти се малко, а на здраве и да ми е сладко. Pe pe la ca
We'll be right back.
Ветеренката, Койо Шиба и Рака, много специално за всички гости, за шефа, Батко Анатоли и за неговата съпруга от Ветеренката, много специално за всички гости, заболявайте на дансинга, а Ветеренката да поведе хорото, ще помагам. Айде пробигна се турския паша ока на гюрище. Кой ушива и рака, кой му тури знака, смърт или свобода. Кой ушива и рака, туриснака, смърт или свобода. Браво, браво! Айде, скъпи гости, подкрепете Ветеренката, застанете заедно до нея на хорото! Райна по Георгиева. Аз и да я питам, питам и разпитам, кой ушива ряка. Кой ушива и ряка, кой му тури знака, смърт или свобода. От Ветеренката за всички гости на Весвесяна. Проговаря Райна Поп Георгиева от Пана Гюрище.
sam Raina Popgeorgijeva. A su šikva i raka, a sam motorisaka, smrt ili svoboda. Spremaj mi libe košula bela, soči potoko ti so zavrela. Da patke ojda u trebo sori, sa drugari moji počuš didori. Pusta dalečina, odam rano pred mesečina, ostavam drobni tečinja moj, čuvaj gi mila ko očude svoji. Dugina pusta dalečina, odam rano pred mesečina, ostavam drobni tečinja moj, čuvaj gi mila ko očude svoji. Tebe da tukam, sama ostavljam, od ljube verno, to bi odavam. Dugina pusta dalečina, odam rano pred mesečina, ostavam drobni dečinja moji, čuvaj gi mila ko očite svoji. Dugina pusta dalečina, odam rano pred mesečina, ostavam drobni dečinja moji, čuvaj gi mila ko očite svoji. Bravo, bravo, bravo! Аплодисменти за нашата красива Витьоренка, за нейното семейство. Принцесо моя, чуй ме ти, за тебе пея тази песен. Семе времето е мрачно, когато ти не си доме. Принцесо моя, чуй ме ти, за тебе пея тази песен. Семе времето е мрачно, когато ти не си до мен. Ей, жени, всички сте добри, но от всички вас тя ми е една, тя ми е една, единствена, единствена принцеса на света. Thank you.
شي متي ستك جيبايا ستك قبنيا السبب رابطو امراشو وكاتو تنسي دوبي سمويا شوي متي ستي جيبايا ستي فوبنيا ستي فوبنيا ستي امراشو كاتو تنسي دومي اجيني سيشكي ستي دوبري сте добри но тя ми е една тя ми е една единствена единствена принцеса на света ех жени, ех жени, ех жени всички сте добри но от всички вас тя ми е една Тя ми е една единствена, единствена принцеса на света. И българин оркестъра. Голям поздрав за абитуриентката и за нейното семейство. От Ангел и Гешко, от тяхното семейство, техните деца. Много специално за абитуриентката, за нейното семейство. С едно откриване на оркестъра ще направим. Много специално за абитуриентката, за нейното семейство. Оркестър Орфей, много специално за абитуриентката и за нейното семейство. Thank you.
Още веднъж много специално за Витьоренката и нейното семейство. Специален поздрав! Thank you.
Ајде всички гости на дансинга, ке се срамувајте. Od zarana ja imam
Thank you.
Благодарим за аплодисментите и така пристигна един много специален поздрав за абитуриентката от Ивалин и Виктория. С един много хубав кючек за абитуриентката, много специално и за всички гости. Айде, от Ивалин и Виктория. За абитуриентката и нейното семейство, много специален поздрав. Благодарим. Мерси, мерси, мерси. Айде, за всички гости, ставайте. Thank you.
Thank you.
да дойде пред оркестъра. Пожелание на бащата на ветеренката Кари да дойде пред оркестъра, айде!
Thank you.
Thank you.
We'll be right back.
Тивка и от Кирчо иска да се отчетат за абитуриентката. Зет на Богомил 100 200 300 400 500 от Тивка и Кирчо 500 лева От Толга и Миро продължаваме. Дъщерите на Богомил. 100, 200, 300, 400, 500 лева. От зетовете по 500. Добре, продължаваме. От семейство на Гешка и Ангел продължаваме 100, 200, 300, 400, 500 лева. Живи и здрави всички! Айде, колеги, продължаваме. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, айде, Бети!
Passo Romeo, triada gas, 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 gas. Fatna masu shteze, siada gas, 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 gas. Polja ne odikoni, srada gas, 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 gas. Gradu sa negi nada sa. Desu sve doma di roka, imaš za koko prizor. Prigopi se jako da grviš. Kad doma gde si halkata, gde to grobne muzikata, izborja žena. Yeah.
Дай красивите абитуриенти скъсаха от рофлиганците и всички боси са по масите Вари догоре чашите, догоре чашите До 12 искам да броите Тази нощта бала се разбиде На здраве казвам аз Коя от вас е палава таласка На този глас На здраве казвам аз Коя от вас е палава таласка На този глас Acabamos de voar, da pechela Acabamos de voar, e se voltou o cabelo Acabamos de voar, da pechela Ще затъмня за осъм
усмивка на желана, ръпна веки яше сана, само тя ще ме готи сега. Милиони звезди ще свара, слънцето дори ще затъмня. За усмивка на желана, ръпна веки яше сана, само тя ще ме готи съня. Hey!
бащата връжаме с едно право хорце. Айде, дами! Thank you.
Живи и здрави! Едно на здраве! Od Divalini Vitorija do Zame 300 leva, živi zdravi. Od Milena i Miša 250, živi zdravi. Pretočetka na Medi, na strane. Банкуца. Айде един турбо як килчек за компанията. Брачета на жената, казва шефа. А така, живи и здрави. От Кайо и Мира 300 лева. Живи и здрави. Свети и Бети 400, живи и здрави. Камерата е без пари от него, аплодисменти. Живи и здрави бъдете. И поканите са безплатни. Браво, браво.
Благодарим, благодарим. Здравейте на лайка. От двата цвета никак на арена. 500 лева. Живи и здрави. От двата шутри. 100, 200, 300 лева. От двата шутри на Таня. Живи и здрави. От тихи жена му 200 лева. От Андрей негода жена 150. И от Деси на Славчо 150. Живи и здрави! Айде нещо кратко за компанията. А така, айде матка шубри! Дай, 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 дай! Живи и здрави!
živi i zdravi. Ajde, bate goši. Specijalno za kompanijata ide. Компанията живи и здрави! Така. От Алешата. И от Камелия. Прекрасно, да съм забравя. Иди забравя. 300 лева. От Алеша и негото съпруга. Поздравя! Живи и здрави! Живи и здрави! Горчи и Бог! А така? Бойко! Бойко е, Бойко е. Аз виждам. Бойко Борисов! И неговата съпруга. 250 лева. Живи и здрави! И да внимаваш с управлението. Бойко Борисов. Катерина, Катерино, мове, Катерино, Катерино, мове, Катерино, защо си толкова слове, убава, защо си толкова слове, Кисава, мерси! От Дани Дървара и Екатерина. Катерина, съжалявам. 500 лева, живи и здрави. Дай нещо, бъде Гошо, много хубаво изпълнение. Плевенския кючек, плевенския. Плевенски кючек за компанията. Бойко Борисов, ставай! За неговата шатра фамилия! Музиката
Благодарим на компанията Живи и здрави! Така ще продължим отново с същия. От Белчо 300 лева. Живи и здрави. Дай Боже на всички. Внимавайте с кутията на Пандора. Да не излезат греховете. От Мими, Лили, 300 лева. Живи и здрави. Комплект. От Ильяни, Людмила, 600 лева. Живи и здрави. От Данито Пачък. 300 лева. От Ангел Милена 300 лева. Живи и здрави. Плевенския, давай Плевенския. Плевенския угол. Здравей. Компанията Живи и здрави! Четиристотин, петстотин, шестстотин,
700 лева. Живи здрави. И 300 лева от Янко и Тошка. Живи здрави. Избирате момчета. Пари
Бенедиста Кючек да направи за цялата маса, за цялата компания. Живи и здрави! Айде, ставайте! Thank you.
Филков Кобрата. Благодарим след малко, като приключи даряването, ще ви очакваме на дансинга. Адага. Кралска е добра. Кралска ли? От тия опасните. Контако, от стария приятел и негото прекрасна съпруга Ваня. Дана, извинявайте. 300 лева, живи и здрави. От Начо и Юра, 350. Живи и здрави. От Бойко и Дана. 300 лева, живи и здрави. От Валко. От Валко. 200 лева. От Киро. 200. От Звезди 200. Дай може да биш на карта. Здраве, здраве. Ама мисля, че няма да е скоро, така като гледам. Идваме сега, позицо, за хвилова. Wow.
от Мариан и Виктория, 200 лева. Живи и здрави. Син на Роберто. Това се записа и се търка на от Силви Бистрев, 300 лева. От Велизар и Димка. 250 евро. 150 евро. От Роби, Габи, 200 лева. От Вени, 250 лева. Чувам всичко. Що ме запари? От Пай Роберто, 500 лева. Пожелава на принцесата. Каквото си пожелава да й се сбъдне. Паритиста е една двойка за родителите. От ръчета Роберто и сестричката Камелия. Спартак и Мариета, гостите от Оряково, 100, 200, 300.
300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 лева, живи и здрави! Същия ключек! Яко! Айде, яко! Ivailo Čara, 100 lira.
освен шпикер, певица съм и танцорка. Благодарим на компанията. Изборих се. Да. Yeah.
компанията. Благодаря ти!